Добре, аз пък искам обаче да спомена нещо, което другите говорят за теб. Нещо, което ние се опитахме да открием. Мнението на хората за теб. И така го събрахме. Искам сега да го видим заедно с теб. Иво Инджев. За едни агент, за други модерен Дон Кихот, влюбен в свободата. Той е само на 20, когато отива в първо главно управление на държавна сигурност и предлага на службите да работи за тях. Изпращат го в Съветския съюз, където завършва история на арабски изток. През 83-та официално става агент Ивайло и като кореспондент на БТА заминава за Бейрут. В картончето му от държавна сигурност четем, че е снет от оперативен отчет през 89-та. През 90-та става шеф на БТА, но 3 години по-късно премиерът Любен Беров го уволнява, обявявайки го за нелоялен държавен служител. Инджев успява да осъди Беров, с което става единственият журналист у нас, успял да осъди премиера. 6 години Инджев води десетката по BTV. Напуска с грандиозен скандал, след като в ефир обявява, че президентът Първанов притежава мезонет в центъра на София на стойност 100 000 евро, получен от оръжейния бос Петър Манджуков. След остра реакция от страна на президента, BTV се извинява, отрича се от журналиста и го обвинява в нарушение на журналистическата етика. След скандала, Инджев издава 2 книги, в които разчепва злоупотребата с власт, като открито визира Георги Първанов. Но най-хубавото е, че освен за книги, Иво намира време и за деца. Само преди месец Цветан Цветанов се възмути в ефир, че към днешна дата никой не рови в имотното състояние на Първанов. Той провокира водещите на сутрешния блок на BTV. Ето така. Може би не смеете и вие да го зададете по темата за президента, защото може да бъдете уволнени, както беше уволнен господин Инджев. Свободни ли са медиите в България? И може ли един агент да е символ на тази свобода? Предстои да разберем сега. Може ли наистина един бивш агент по времето на комунизма внезапно да стане защитник на демокрацията и да се превърне в нейния символ? Първо имаше няколко фактологически грешки в представенето. Кои са те? Ами как си представяте, че на 20 години някой, това да не би да е било ерата на интернета, на 20 години някой отишъл и се е самопредложил на държавна сигурност да работи? Това е, извинявам се. А как е станало? Защото аз едно интервю твое четох. Ами където ти лично така казваш. В интернет и в сайтовете пише още много други неща, но не е хубаво да им се вярва. Добре, кажи истината тогава. Сега си при мен, кажи истината. Аз виждам, че това ви е най-интересното, обаче в моята биография, тези 3-4 години, за които искате да акцентирате, за да демонстрирате както всички останали баланс в отношението си към госта. Това е най-острото. Аз се хващам, защото ако бяхме те галили, само ще кажа, те са поканили Иво Инджев да го хвалят. Аз ако знаех, че ще говорим за това какъв съм агент и дали мога да бъда представител на свободата, нямаше да дойда на гости. Защо? Защото не обичам да повтарям по 100 пъти едно и също. Ама човек идва с миналото си. Аз не мога да поканя някой да изреже миналото му и да остане само хубавото в него. Ти ми губиш времето, драги. Вече го казах, нямате ли копи-пейст във вашата магарешка губерния да повториш какво съм ти отговорил? Нали ми попитай миналия път? Аз ти отговорих защо трябва да се повтаря. Това ли е най-важното в моята биография? Ако си говорим за това. Не, но това е част от нея. Защо така яростно го отричаш? Не, ако искаш да си хода, защото аз не съм дошъл да обяснявам за енти път нещо, което много отдавна съм обяснил и съм написал и книги по въпроса за това. И ако на толкова ти е важно това, че съм бил агент, а не че миналата година, да речем, съм бил човек на годината в гласуване на Хелзинкския комитет, не че съм бил директор на агенция, не че съм бил главен редактор на вестници, не че съм бил президент на вице-президент на Асоциация на европейските журналисти и така нататък. Това ли ти е най-важното, че съм бил? Това е рекламен блок, това си беше чист рекламен блок. Не, това беше опит да покажа, че просто ми е омръзнало да повтарям едни и същи неща и вече съм говорил за това в собственото ти предаване преди и затова не желая повече да се повтарям. Мисля, че не е интересно и на зрителите. Добре, ако целта е да разкажеш, аз исках да те питам, питахте за интересен компромат за политик, кой си включил в последната си книга. Но говорим на различни теми. Ако говорим само по едно и също... След като ме посрещаш по този начин, убива в мене желанието да се шегувам. Ама това не е шега. Не, това е... Твоите разследвания и разкрития шега ли са? Аз говоря сериозно. Просто не можете непрекъснато да ме бутате в тази ниша. Моя живот, 3-4 години, който съм отишъл в Бейрут заради това, че нямаше друг начин, освен да се съгласа да стана най-ниската степен на възможно сътрудничество, т.е. сътрудник на държавна сигурност. Никога не съм бил нито техен служител, нито нищо. Цял живот да ме наричате агент и от това да си правите предаванията, извинявай, просто това не ми е интересно. Едва ли си правя предаването само от това, че си бил агент? Както виждаш, ти се хвана само за едно нещо, вътре имаше толкова много неща за теб. Хванах се, защото просто не е истина. И защото, например, съм отишъл да се предложа сам на държавна сигурност. Това е една глупава лъжа. Но до 89-та си бил на отчет там. Айде, дай още да си говорим за това. Дай, продължавай. Какво искаш друго? Не, нищо не искам. Просто казвам, че няма да говоря повече за това. Омръзнало ми е.
Ти търсиш този скандал, ти търсиш този скандал, го получаваш, нали така? Не, не търся скандал, аз искам да чуя твоето виждане за истината. Не, не може да ме питате непрекъснато за тази глупост в живота ми, която аз съм отрекал с цялата си дейност 20 годишна и не съм станал изведнъж. Защо станах поред тебе директор на БТА? Е така просто, защото Държавна сигурност ме е сложила там. Ами не... точно това ми е интересно, защото е станало една година след това. Ще ти кажа, защото всичките колеги или огромната част от колегите в БТА направиха подписка в БТА с искане аз да стана директор. Как мислиш, защо е било това? Защото съм бил много умен, или съм бил по-добър журналист, или съм бил много възрастен и много опитен, нищо подобно. Бил съм човек с такова минало по времето на комунизма, което е било за обратната страна на комунизма след това. Само че просто ми е неудобно сам да говоря за това. Трябваше да се разровите в тези неща, а не в да четете отново по сайтовете какво пише. Добре, аз всъщност те поканих да поговорим за Либия, но почти не остана време, защото много се. Много разговорихме по една тема, която е минало, не ме кани повече, а ти се възпали много по нея. А не, как няма, откъде на къде? Защо ще ме тикате? Това ли е най-типичното за мене? Не е това най-типичното, не беше и това единственото. Дали един агент може да стане представител на свободата ми? Що ме каните, като имате тези съмнения? Не, нямаме съмнения, аз исках да намеря отговор от теб. Дали си съгласен с това? Защото много хората не съм определят съгласен по този начин. Не съм съгласен. Това чух от теб. Този разговор да се води за моя живот по този начин, не съм съгласен. 20 години добре съм си сложил главата в турбата. Yes, wherever bicycles are broken or menaced by international communism, bicycle repairman is ready. Ready to smash the communists, wipe them up and shove them off the face of the earth. Smash the dirty red scum! Kick him in the teeth where it hurts! Вие сте фиксиран нещо. Не, как съм фиксиран? Аз съм фиксиран върху истината. Аз съм фиксиран върху истината. Мога ли да ви задам въпроса, защо сте учили в Москва тогава? Толкова мразите. Мога ли да ви задам въпроса, вие защо писахте за Мултигруп една статия под прикритие и не си признахте даже името? Защото бях журналист, напротив, признах се. Защо на 1996 година написахте от името на Илия Павлов лично статия за гущера се къса опашка? Да. Признавал го, ние сме признал. Нали аз го казах? Знаете ли защо съм учил? Защото децата на покорените държави по стара имперска традиция винаги са изпращани в метрополиите. Ама, моля ви се. Какво моля ви се? Българските владетели не са ли ходили в Византия? Аз съм бил в Москва и никой не ме е изпращал. Ако вие не искате, няма да отидете. Не, аз съм направил нещо подобно. Аз съм направил информиран избор, който очевидно други хора не могат или не искат да направят. Точно така. Били сме взимани като деца. Бъдете малко благодарен и вие. По етнически, на тези, които са опитали да ми направят етнически, вие сте благодарни на тях. Добре. Как се питаха да ви направят? Продължавайте да размахвате комунистическия ятаган, който са ви връчили. Ами вижте, когато в детството ви вземат, без да имате възможност да сте направили личен избор. Вие сте бил на 20 години, какво точно детство? Така. На 20 години хората умират на фронта, какво детство ми говорите? Какъв фронт ми говорите вие на 20 години, какъв избор е правил човека по време на комунизма, когато е бил? Вие на 20 години, ако не сте правил избор, не, сте тук? Не съм, защото не съм живял в тоталитарна държава, правил, която вие сега с задна дата защитавате. Ами вие сте правили, защото вашите родители сигурно са ви разказали за концлагерите, сигурно са ви разказали за убитите от Народния съд. Са ви разказали на вас, това са разказали и на мен. И на мен не са ми разказали. Съжалявам, не ме карайте да говоря против родителите си. Но тоталитарната държава за това беше тоталитарна. Да направи от хората еднакви по кълъп. И на вас това ви харесва. Не се оправдавайте с държавата и с родителите си. Точно на вас няма за какво да ви се оправдавам. Поемете си отговорността от това, че сте учил в Москва и бъдете малко благодарен. Отговорно за това, че съм учил в Москва. Взели сте най-доброто, което имаш, защото сте бил много добър. Защо да е било най-доброто? Наистина. Защо да е било най-доброто? И защо не може като Людмила Живкова да отида в Лондон? Ами не знам. Вие не знаете. Вие като не ви знаете, не знаете, иначе знаете по-добре от мене как аз трябва да се чувствам в своето детство и в своето минало. Извинявайте, но това е типично. Детство никой не го интересува. Това е типично комунистическо нахалство да говориш от името на хората какво мислят. Мисля другото, господин Инджев. Една дума. Аз не съм бил никога член на БКП. Вие бил ли сте член? Да, още по-лошо. Бил ли сте член? Направили сте информиран избор. Бил ли сте член на БКП? Направили сте информиран избор. Ето, хората, които са били членове на БКП, ще ми викат на мен комунист. Точно така. Хората, които са били в Държавна сигурност, ми викат на мен, ти си правил това и онова. Извинявайте. Много по-лошо да служиш на Мултигруп, господин Кадиев. Изобщо не съм бил... Сигурно щях да бъда. Просто промяната дойде много рано. Help! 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 Help!